Здравейте, потребители на VBOX 7. Аз съм Знагос и вече съм Дени Лей. И какво да ви кажа така, точно днеска, на тази дата, 10 декември, аз купих Майнкрафт. Ето и така изглеждам аз. Това исках и да кажа едно друго нещо. Значи, организирам конкурс за Майнкрафт скинове. И да, както организирам конкурса, така както виждате, пак съм с скинове на овца, понеже знаете, че моите просто скин с овца и нещо такова ми е любим, и който се постарае, нали, да направи с скин на овца, може би той може да спечели, не знам, стига да ми хареса. Значи, наградите са какво? Значи, на първо място ще ви направя дизайн. На второ място мисля да бъде да снимате един клип с мен, а на трето място да ви направя една рекламка и нещо такова. Да, значи ще дам сега програмата, с която справите тези скинове. И да. Значи няма правила, значи ако искате, даже вземете един скин, примерно като той изтеглен, и го сменете малко. Правете го, примерно гащите са му червени, свичера да му е жълт и на гърба да пише така Justin Bieber. Не, шегувам се. Как искате. Няма значение. Аз представям, ще играя тук един private сервер. Да, и това беше от мен. Чао, чао.